ви знаят. Ама все пак, Невена Цонова, Стазар Христов с новата им песен. Добро утро. Съвместен дует. Здравейте. Здравейте. Аз го гледам за пръв път. Наистина ли? Но. И реши ли кой е кокошка без компас? Ами да, имах дървени кадри. Не. Те постоянно са дървени, ама какво да е? Дърво излязло, не какво, дърво се снимало, застанало, дърво застанало, такова излязло. Да, да. Не ги знам. Ти на поговорки. Сериозно ли мислиш, че сме снимали, нали? През цялото време беше на майтап. Ами да, да. Ами да. Ей, добре ви се е получил. Сега надейте да скромничите. Забавление, забавление беше голямо. Между другото, песента е твоя и музиката, нали така, или бъркам. Как реши да я направиш в дует? Еми, пратих и по имейл едно файлче. Да, и моментално се обадиха. Веднага екипа. Свързахме, защото ни екипа ти. Не, да, екип. Наистина изпратиха една песен, изненадващо за мене. И аз я харесах много. Много ми допадна. Е така ритмично. Да, много приятно, много свежо, много различно. Направих един работен текст, разбрахме се с Лидия, която работи със Светли, наша близка. И така, и направихме един работен общ текст. И вече всичко потръгна. И се разбрахме за клипа, нали? Аз го гледам за първо. Вече не, не сте само... За първи път. Да, той иначе има така бит на леко чалга, лятна. Не, има леко лит, да, така латино привкус, не е чалга. Да, нарочно е малко, но е такава латино чалга, фьючър. Между другото, как ще звучи чалгата през 2753-та, примерно. Това е, примерно, пра-пра-пра внука на Тони, на Фики Стораро, примерно Джони Аграро. И почва така и... Заминавам за космоса, за Юпитерс, с бясна светлина скоро. И, не, това няма нищо общо с... Няма нищо общо с тази песен. С парчето. Но да, има, мен ме преценява много час, нали, страня от чалга, но това си е жива чалга. Това е. И не е ли? Жива чалга. На мен пък, напротив, на момент ми причате малко на дует Тритон, ама не знам как това да... И като звучене, да, и като звучене визия някакси, не знам защо, обаче на моменти наистина, особено с тези шапката и там въобще... Ретро, да. На мен малко ми напомня като усещане на Елтън Джон и... как се казваше? Тази... той. Да, да, той. Джордж Майкъл. Не. Мисля, кой е Джордж Майкъл? Боже, подскажете ми. Аз, а ти си Елтън Джон. Да, Елтън Тръвестита, Джон с Тръвестита, да. Как се казваше? Дали Джордж Майкъл. Не, много сме с едната, колеги. Не, Кончита, не Кончита. Това е стара песен, класическа, много готина. Виж какви подскоци са сложили. Не мога да се сети, спокойно. Google знае всичко. Леко. Мърна масата. Ти си при повдигнато настроение, в колко си легна? Аз не съм лягал тук. Не се успах 3 часа. Елтън Джон. Аз търся, вие казвате. Ние ние си казахме, каквото имахме ами, да казваме. Кончита... Това е най-важното. Ами текста е всъщност не на Лидия, не, нашата приятелка. Да, общо. Мой на Лидия и... Е, къде се срещат всъщност деня и нощта и си казвате тия моменти? Там... Ами в 12. Тогава ли е, че са... Рупол. Да. Или на залеза, когато се прибра. Сега, нали, скоро беше най-дългия ден. Да, или... 21-ви. Маста ли се мърда или аз? Защото на колелца. На колелца. На колелца е спокойно. Аз съм мръднал, да, какво съм. Ами, още какво да кажам за песента? Ще има ли още такива песни и наистина ли смяташ, че залиташ малко към чалгата? Ами с такъв бит, аз ги обичам това бит, защото така ми е в кръвта. Това значи ли, че разчитате дали... и тази аудитория да привлечете, да ви слуша и да ви гледа лятото? Да, това е лятно парче. Направихме си една хубава песен. Вече колко, каква аудитория ще привлече, колкото по-голяма, толкова по-добре. Нищо сериозно, но нататък си действаме, правиме нови песни, ако е писано и занапред може да творим заедно някакви неща. Защото аз, нали, просто много харесвам той как пее. Аз не един път съм го казвала, но за мен той е един от най-добрите фици. Нищо, че си тук, в България изобщо. И... Благодаря. Не говорим, че е много забавно с работа с него. Трайно у нас, нали? Обиколи света почти. Е, чак целия свят. Не, Европа и Америка малко. И в крайна сметка си тук вече, окончателно. Да. Не. Какво означава окончателно? И тук да твориш, да... Надявам се. Надяваш се да останеш винаги или да пътувам, се надяваш да продължиш да пътуваш? Без пътувания как? Как? А, Невена, ти, доколкото знам, ще ни представляваш Пин Прит България на един музикален конкурс за нови таланти или как беше? Сочи, това да, само че това е нова вълна, доколкото знам е един от най-големите конкурси за певци въобще международни
нали, да, може би втория след Евровизия. Кога е това нещо? Ами трябваше да бъде в края на август месец, обаче се оказа, че са го преместили октомври, но не е ясно кога. А, Русия. Не знам, нещата може винаги са... Може би заради наводненията и всичко, което се случи там, знам ли? Нямам представа. Много отдавна е са започнали да го организират този конкурс. Нямам представа защо така, но нямаме дата конкретна, но сега се оказа, че октомври месец. Преди два дена ми казаха, ми съобщиха. Тоест. Ще обикаляте ли сега лятото? Общо взето много работа или много почивка? Ще обикалям пак из света. Дори така, пак да цъфна до Америка по някое време. И по така. Работа ли или ай, така за удоволствие? Ами... В Америка. И за двете. Не, за Европа и... Е, трябва повече. Да приключваме. Да. Аз с удоволствие ще обиколя с Миро, или повечето го знаят, Миро от Каризма. Да. Той ще прави лятно турне и аз ще бъда част от него. И така. Добре. Ами много ви благодарим. След малко нашите снимки с вас във Facebook страницата на Добро утро България. Благодарим и на вас, че бяхме заедно и тази сутрин, дами и господа. Ще се видим отново в понеделник, точно в 6:30.